Мама готви, но не знам какво. И сега ще разберем. Мамо, ще ни разкажеш ли какво готвиш? Да, ще разкажа. Ще готвя мексиканско ядене, тип рапс. Ще видите как изглежда в края на клипчето. Като мексикански дюнер, да кажем, нещо такова. Какви съставки ти трябват? Да, ми лук, така си го измислих аз. Моркови, царевица, кайма, доматен сос. Да, сварена царевица. Доматен сос и това е. Малко подправки, сол, черен пипер, обичайните неща. Какво ще направим, мамо? Сега нарязваме морковите и лукът на ситно. И даваме едно на дъщеря ти. Слагаме малко олио да се загрее. След като сме нарязали морковите, си хапваме още малко. След като е загряло олиото, соя сос. червен пипер добавяме. Около една чайна лъжичка може би. Малко сол алпийска ще сложа. Досиля. Доматен сос. Дай на мен да го отворя, ти обясниме. Няма да отпути на бялата блуза. Чисто. Цяло. Малко. Не каза ли доматен сос? И доматена паста. Не знам колко е сложно. Слагаме Малко копър и малко макдоналд. Това си е по мое желание. Аз на всички ядените обичам свежи подправки. Ти искаш още някакво сосче? да. И лютичко и кноблух. Добре. И то.